Вълчев, един от организаторите на събитието. Здравейте, днес на 22 юни се поставя старта. Само след 2 часа участниците вече ще са в Лесново. Разкажете ни малко повече за маршрута. Здравейте на вас и на вашите зрители. Така, в момента се намираме на юбилейното издание на премиум рали София Свети Влас, точно 1 час преди старта на първи автомобил. Както Деси спомена току-що, веднага след старта отиваме към летище Лесново. Там ще бъде първото ни изпитание. Може би ще прекараме там няколко часа, след което продължаваме към Свиленград. Там ще нощуваме тази вечер, утре влизаме в Турция, където ще прекараме 2 дни в Истанбул. И разбира се, какво е за нашата програма, ще караме на писта Истанбул парк и съм сигурен, че всички фенове на Формула 1 много добре знаят за какво става въпрос. Финалът на събитието ще бъде в събота на 25 юни. В 18.30 до 19 часа заповядайте на Мария Динева Свети Влас, за да се насладите на всички тези прекрасни автомобили и на зале Слънце. Това е накратко нашата програма. Разбира се, пропуснах да кажа купоните на всяка една дестинация, на това са нещо, с което нашето събитие винаги е свързано. Освен купоните и цялото преживяване, според вас важна ли е победата за участниците или по-скоро това е едно преживяване за тях, за което искат да се съпричастни? Определено е важно за по-голямата част от тях, тъй като имаме участници, които се състезават като любители, но преди години се състезавали като професионалисти. Много подготвени, с екип техници, с гуми специално подготвени за писта, дори тренират усилено понякога преди нашите събития, така че бих казал, че по-голяма част от нашите участници са така силно спортно насочени и за тях победата е много важна. Има, разбира се, и такива хора в събитието, които идват за забавлението, за срещи с нови хора, за разнообразието, така че има от всичко. Благодаря ви много, ще следим ралито с интерес. Благодаря ви и аз.